Току-що намерих изоставен зоомагазин, пълен животни, оставени да умрат. Целта ми е да спася всяко животно тук, преди да е станало твърде късно. А те нямат много време. Вижте, преди няколко седмици попаднах на обява онлайн, в която някой продава изоставен зоомагазин. В началото си помислих, защо някой би купил изоставен зоомагазин. Докато разглеждах, разбрах, че вътре има много останали животни, за които никой не се грижи. Затова веднага проведох бърз телефонен разговор. Говорих с собственика, сключихме сделка и сега зоомагазинът е мой. Да, отново купих изоставен зоомагазин. Защо продължавам да го правя? Ако си спомняте, преди около година купих друг изоставен зоомагазин, но той беше много по-малък. Както виждате, този е огромен и има много повече животни, а от това, което видях онлайн, животните, които са имали, са били изключително редки и дори смъртоносни. Мисля, че е ясно, че това не е обикновен зоомагазин. Така че започнах търсенето си и след като се разходих, осъзнах колко много различни заграждения има и не знаех откъде да започна. Тогава видях езерце с табела "Чудовищна риба за $300". Хора, не съм сигурен дали има още чудовищни риби тук. Водата е изключително мътна и не виждам нищо. Но предполагам, че единственият начин да разбера е да започна да проверявам скепчето. При първото загребване веднага усетих нещо голямо. Мисля, че хванахме нещо. Няма начин, хора. Вижте това! Предполагам, вече знаем със сигурност, че още има риба тук. Това тук се нарича ягуарова цихлида и е наистина страхотна. Но има доста остри зъби, така че определено трябва да внимаваме, когато я държим. Въпреки че това е невероятна находка, определено не струва $300, което означава, че трябва да има още нещо там. Затова продължих. И не отне дълго, докато уловя още нещо. Още една риба! Вижте, хора! Тази е много по-малка от ягуара, но всъщност е много по-рядка. Това се нарича жирафов сом и всъщност могат да станат доста големи, но това, което ги прави наистина специални, е тази красива шарка по цялото им тяло, което също ги прави изключително скъпи. Но все пак не мисля, че това е рибата, която струва $300. Така че да сложим това приятелче в хладилната кутия и да продължим търсенето. След това хвърлих още няколко мрежи без успех и започнах да губя надежда. Но после взех още една мрежа и докато я изтеглях, забелязах не една, а две риби. Не знам дали знаете, но този зоомагазин е бил изоставен повече от месец, което означава, че животните не са хранени дълго време. Затова този тигров сом е толкова слаб. Синодонтисът е дебел, така че явно някак си се храни добре. Затова купих мястото. Така ще спасим животните и ще им осигурим по-добър дом. Но за момента нека ги сложим в хладилната кутия и да видим дали ще открием още. Боби, виж, има един там! Мисля, че го виждам! Влизай в мрежата! Мисля, че я хванахме! Клонска лъчеперка! Браво, Хелън! Чакай, току-що осъзнах, че стената е прозрачна. Значи можехме просто да погледнем вътре, за да видим дали има риби. Това щеше да е по-лесно. Така ли или иначе, това е още една невероятна находка. Кралска клонска лъчеперка. Най-скъпата досега. Виждам и още нещо вътре. И ако е това, което мисля, ще ви изуми. Въпреки че я виждахме, рибата беше много бърза и не беше лесно да се хване. Стига, почти я хванах. Чакайте, вижте, тук все още има нещо, хора. Това не е рибата, която търсехме, а хибрид между червеноопашат и тигров сом с лопатовиден нос. И тези риби стават огромни, но той няма да порасне толкова в това малко езерце. И както всички други риби, той е изключително слаб. Добре, че току-що го спасихме. След това успях да хвана още риби. Албинос пако, голям бишер и малък сом лима с лопатовиден нос. После открих нещо още по-невероятно. Не може да бъде. Да не е сом гуч? Хора, току-що уловихме човекоядна риба, която може да достигне 12 фута и има остри като бръснач зъби като на акула. Мисля, че това е била рибата за $300, но още не знаем каква беше рибата албинос, която видяхме по-рано. Мисля, че трябва да сложим екземпляра в хладилната кутия и да разберем каква е мистериозната риба. Веднага го видях през прозореца за наблюдение. След като улових още няколко риби, успях да го хвана. Да, хора, най-накрая го уловихме. Дълго се опитвах да хвана тази риба, но определено си заслужаваше. Двойно дишаща риба албинос. Може и да греша, но съм сигурен, че това струва повече от $300. Имам предвид, че намирането на двойно дишаща риба албинос е изключително рядко. Така или иначе, това определено е най-щурото нещо, което сме намирали досега. Но току-що започнахме и ни остава да изследваме целия зоомагазин. Така че, нека продължим. Точно до езерцето видях голям терариум за влечуги и беше ясно какво има вътре. Внимавайте с брадатите дракони. Не носим отговорност за нараняване или смърт. Брадатите дракони не са смъртоносни, нали?
Не знам, предполагам, че ще разберем. Чекай малко, вътре има 3. О боже, дано не ме нападнат. Ще опитам първо с по-малкия. Изглежда дружелюбен. Ето така, хора, имаме си брадат дракон. Тези създания изглеждат толкова странно и определено са ми любимите гущери. Мисля, че спокойно можем да кажем, че не са агресивни. Така че нека опитаме да хванем и останалите. Извадай всички брадати дракони от терариума един по един. Но тогава осъзнах и имаме огромен проблем. Разгледахме няколко терариума и вече спасихме много животни. Тук сигурно има стотици. Не знам как ще ги спасим всички, но трябва да опитаме. Хайде да сложим брадатите дракони в контейнер и да продължим. В съседство имаше няколко малки терариума и не знаех какво има в тях. Тук може да има какво ли не. И признавам, малко съм притеснен. Не виждам нищо да се движи, дано каквото е било вътре да не е умряло. Внимателно извадих първия терариум и първоначално не видях нищо, но после забелязах нещо голямо под изкуствения камък. Добре, ще го вдигна. Започваме. 3, 2, 1... О боже, змия е! Голяма змия. Нямам представа какъв вид е, но се надявам да не е опасна. О, току-що се опита да ме ухапе. Видяхте ли? Да, както виждате, бях се паникьосал. Змията беше много агресивна и нямаше как да я хвана с голи ръце, но ми хрумна идея. Чакайте, ние сме в зоомагазин. Хайде да отидем при продуктите. Може да намерим нещо за хващане на змията. Какво е всичко това? Защо има толкова стикери, моля не пипайте? Отклонявам се, нека се върна към мисията. Има много рибна храна и украси. О, виж! Това, от което се нуждаехме. Кука за змии. Знаеш ли как се ползва? Да, очевидно, разбира се. Просто ги закачаш. Ето така, просто ги закачаш. Както виждате, нямам представа какво правя, но опитах и хващането на змията не отне дълго. Вижте хора, хванах я! О, не е доволна. Не ме хапи. Не ме хапи. Добре. Ще я сложим в контейнера. Връщай се вътре. Връщай се. Добре. Това беше напрегнато. Но ако мислите, че това е лудост, по-късно във видеото ще намерим змии по-големи от мен. Имаме още много животни за спасяване. Затова да продължаваме. Не виждам нищо, но може би е под този пън. Какво е това? Хора, мисля, че хванахме някакъв вид гущер. Нямам представа какъв точно е този гущер, но явно това показва, че този магазин наистина се специализира в редки животни. Както и да е, това е наистина страхотно откритие. Хайде да го сложим в контейнер. Поне знаем, че не само змии има в тези клетки. Да видим какво има тук. Ехо, има ли някой? Разрових пръста и обърнах клетката, докато най-накрая намерих нещо. Вижте, някаква жаба! Леле, майко! Нищо чудно, че ми отне толкова време. Прилича на листо. Хора, ще си позволя да предположа, че това се нарича листна жаба или нещо такова. Да, провери го. Точно така се казва. Сложих я в един контейнер и след това попаднах на нещо невероятно. О, какво беше това? Хора, почти съм сигурен, че току-що видях още една змия. Тя е заровена тук в земята. Нека видим дали можем да я намерим. О, мисля, че току-що я усетих. Добре, това определено е змия, хора. О, ето я точно там. О, боже, хванах я! Вероятно не е добре да държа змия, ако не знам каква е, но мисля, че това е царевична змия, така че не би трябвало да е проблем. Това е втората змия във видеото. Все пак имам чувството, че ще има още много. Последва още едно заграждение. Не в него не намерих нищо. Преминах към следващия терариум и веднага видях нещо в него. Вижте хора, имаме още един гущер, но този е ресничест гекон. Тези създания са готини и често срещани домашни любимци, така че не се очудвам, че намерихме един тук. Този обаче е голям и цветен. Радвам се, че го спасихме. Тъй като това беше последният терариум, продължихме да разглеждаме зоомагазина и открихме най-смъртоносното животно за сега. Има много предупредителни знаци на този аквариум. Внимавайте с рибите, не носим отговорност за инциденти или смърт. Моля, не пипайте и не се продава. Това е тревожно, не виждам нищо. Има ли някой? О, чакайте! Майко мила, това лъвска риба ли е? Вътре има две. Ако не знаете какво е лъвска риба, те са изключително отровни, снабдени с свръхостри бодли по цялото си тяло. Така че ще трябва да бъдем много внимателни, когато ги хващаме. Очевидно не мога да хвана рибите с голи ръце, но в зоомагазина сигурно ще намерим нещо, което да ни помогне.
Върнах се при щанда с продуктите и намерих идеалната мрежа, подходяща за улавяне на лъвската риба. Добре, така, мисля, че хванахме една. Вижте, хора! Знам, че са опасни, но са наистина красиви. Не знам какво да правя. Никога досега не съм държал лъвска риба. Предполагам, че просто внимателно ще го сложим в кофата. И ето. Добре, хванах един, но вътре остава още един. И мисля, че този е малко по-голям от предишния. О, този е доста буен, хора. Спокойно, просто се опитваме да те спасим. Отне доста повече време да хванем този и не помогна факта, че ми пръсна солена вода в очите. Но накрая го хванахме и го сложихме в кофата при другия. Това отне повече време от очакваното, а на животните не им остава много. Да преминем бързо към следващото заграждение и да видим какво ще открием там. Както виждате, това заграждение изглежда доста по-различно от другите, което означава, че вероятно тук няма гущер или змия. По-скоро изглежда като място, където би живял гризач или дори някакъв бозайник. Честно казано, нямам никаква представа какво ще намерим. Първоначално не видях нищо, но когато се вгледах по-внимателно, забелязах нещо да се движи. О, идва към мен! О, боже! Здравей! О, дружелюбен ли си? Хора, какво е това нещо? Нямам идея какво е, но е много сладко. О, мисля, че името му е написано тук. Чакай, Марио и Луиджи. Значи са две. Къде е другото? Малкият ти брат крие ли се? О, мисля, че го усещам. Не може да бъде. Вижте това! О, боже, имаме две от каквото и да са. Приличат малко на мармоти, но защо биха продавали мармоти тук? Този зоомагазин е пълна лудница. Ако знаете какви са тези животни, моля коментирайте под видеото. Толкова са сладки. Толкова се радвам, че ги спасихме. Сега. Признавам, че се разсеях, докато играех с Марио и Луиджи. После единият избяга и ме заведе до следващото заграждение, което беше пълно с костенурки. Тъй като водата тук беше много мътна, трябваше да използвам ръцете си, за да опипвам наоколо, така че трябва да съм изключително внимателен да не ме охапят. О, усещам нещо. О, да, вижте това, хора! Вече си хванахме костенурка и тя е албинос. Почти съм сигурен, че това е червенобуза костенурка и е доста голяма. Чакайте малко, продават ви за $400? Ние току-що ги взехме без пари. Не е съвсем безплатно, все пак плати доста пари за зоомагазина. Взех костенурката и я сложих в един съд и след това нещата започнаха да се развиват. Започнах да намирам костенурки навсякъде. Не е за вярване. Има толкова много костенурки. Хванахме още две, а долу се виждат още. Вижте колко е мръсна черупката на тази. Не знаем от колко време не са се грижили за тях, но по черупката личи, че е отдавна. Ако се чудите какво ще правим животните спасени в това видео, на практика ще задържа всички щури и редки животни, особено тези тук. Но що се отнася до другите животни, ще подаря някой на вас. Така че изгледайте видеото до край, за да разберете как да ги вземете, една подир друга. Вадех все повече костенурки, включително обикновени, албиноси и дори малки бебета. След като хванах всяка една от тях, дойде ред на следващото заграждение, което беше за най-големите и страшни животни досега. О, боже мой, добре. Определено не е тайна какво има тук. Огромен гущер, наподобяващ азиатския воден варан, който купихме от тъмната мрежа, но този е доста по-голям. Сигурен съм, че са известни с това, че могат да бъдат или много дружелюбни, или много агресивни. Така че предполагам, че сега ще разберем какъв е този. Това беше изключително рисково, защото тези гущери имат много остри зъби и всъщност са отровни. Така че ако те ухапе такъв, няма да е добре. Добре, приятелю, успокой се. Тук сме, за да ти помогнем. О, боже, съска. Добре, това не е добре. Да опитам ли просто да го хвана? Не знам какво да правя. Хора, ела тук, приятелю. О, добре, не мисля, че е дружелюбен. Не мисля, че е дружелюбен, хора. Не мисля, че е дружелюбен. Току-що се опита да ме убие. Направо треперя. Добре, явно трябва да се върна в магазина, където са всички продукти. Може би ще имат нещо като уред за хващане на гущери или нещо такова. С какво се хващат гущери? Не знам, добре, сега вече не знам. Наистина не знаех какво търся. Но после попаднах на чифт дебели ръкавици, които се използват за хващане на големи змии. И макар че вероятно ще ни трябват по-късно, си помислих, че може би мога да ги използвам и за да хвана гущера. Добре, изобщо не съм нервен. Може би. Добре, може би малко. Дано ръкавиците са достатъчно дебели, за да парират ухапването. Не искам да ходя в болница. Добре, лекичко. Така, хваля го. Хора, тох не ме хапе. О, боже, май ръкавиците не ми трябваха. Мисля обаче, че сега се опитва да ме ухапе, хора. Това животно е много силно. Буквално е само мускули. Честно казано, не е толкова агресивен, колкото мислех. Явно е бил уплашен, но сега като го изкарахме, вече разбира, че сме го спасили. Така че сега ще го сложим в контейнера.
Ето така, уау, едва се побира. Беше напрегнато. Както видяхте, това е най-голямото животно, което намерихме, но по-късно във видеото ще открием още по-големи. Но за сега отидох до следващото заграждение и веднага забелязах нещо. Още един гущер, макар че този е доста по-малък. Почти съм убеден, че това е Евромастикс. Те са на практика малки дракони. Убеден съм, че. Намерихме един в друг изоставен зоомагазин, но онзи беше червен, а този е жълт. Макар че този не изглежда толкова добре, супер слаб е и едва се движи. Но виждам, че все още диша, така че мисля, че го намерихме точно на време. Сега, до този момент сме разгледали около 25% от зоомагазина, така че ни остава още много. А животните ще стават все по-щури. Отворих следващото заграждение и първоначално не успях да открия нищо, но когато погледнах по-внимателно, осъзнах, че животното се крие пред очите ми. О боже, това е хамелеон! Това обяснява защо не можахме да го намерим. Той се е криел през цялото време. Виж колко е мъничък. О боже, толкова е сладък. Обожавам хамелеоните. Те са едни от любимите ми животни и честно казано не се изненадвам, че намерихме един. Все пак, всеки зоомагазин трябва да има хамелеон. Обаче това, което намерихме след това, беше много по-рядко. Какво е това, хора? Има още един гущер в клетката, но изглежда много странно. Определено ще ми трябва помощ за идентификация, така че ако знаете този гущер, коментирайте под клипа. Този зоомагазин е напълно откачен. Тук почти всяко животно ми е непознато. Взех гущера, сложих го в контейнер и отидох към следващия аквариум, леко притеснен. Не знам защо, но имам силното усещане, че тук ще има змия. Явно единственият начин да разбера е да вдигна камъка. О боже, знаех си! Още една змия и тя е голяма. Да видим. О боже, видя ли това? Скочи към мен! Добре. Добре, само се изпишка. Изпишка се в лицето ми. Мисля, че ми влезе в окото. Добре. Мисля, че трябва да го сложим в контейнера преди да ме охапе. Хора, това нещо поудява. Това са колко 3 или 4 змии вече. И хора, не искам да ви плаша, но съм почти сигурен, че онези контейнери, които видяхме по-рано, с стикерите върху тях, имат огромни змии вътре. Така че не го очаквам с нетърпение. Имахме още много терариуми за преглед, затова продължих. Следващият беше толкова мръсен, толкова, че едва се виждаше каквото и да имаше вътре. Накрая го намерих и беше нещо диво. Прилича на скинк, но не знам какъв вид е. Но е много красив. О, какво беше това? Май тук има още един. Ето го, ето там е. О боже, вижте това, хора, хванахме го! Тези животни са толкова готини. Вижте цветовете им. Ако знаете какви гущери са това, моля, напишете в коментарите отдолу. Това са още 2 спасени животни. Все пак ни остава още много работа. Добре, това изглежда като клетката, в която беше хамелеонът, така че може би има още един тук. О, чакай, грешка, това не е хамелеон. О боже, вижте това нещо, развилня се. Ела тук, приятелче, о боже, не. След като гоних този гущер из целия магазин, най-накрая успях да го хвана. И след като го разгледах по-отблизо, осъзнах, че това е гигантски дневен гекон. Това беше най-големият и шарен гекон, който съм виждал. Радвам се, че го спасихме. Контейнерите се пълнеха бързо. Животните ставаха все по-редки и по-редки. А това не беше краят. Нека позная. Още една змия? Чудесно! Знаете ли какво? Направо ще приготвя куката за змии този път. Започваме. 3, 2, 1... О, да, ти да видиш, още една змия. Знаете ли, вече не се изненадвам. Този зоомагазин е пълен с змии, а тази е голяма, затова трябва да внимаваме. Реших да използвам куката за змии и след няколко опита най-накрая успях да го хвана. О, хванах го! Добре, това е голяма змия. Хора, о боже. Добре, не, спокойно. Това е още една змия. Не знам какъв вид е, надявам се да не е отровна. Това няма да е хубаво. О боже, приближава се към мен! Чакайте, какво е това, хора? Добре. Мисля, че трябва да го сложим в контейнера, защото виждам какво има в следващото заграждение и малко се развълнувах. Куп малки бебета варанчета, като онзи дракон, който хванахме по-рано. Тези ще пораснат като него. Виждам 2 ето там. Ето ги, хванахме ги. О боже, вижте колко са сладки. Лудо сте, като се сетите, че тези мълчугани стават 10-футови гущери. Малко е страшничко. Чакайте, май виждам още един. Не може да бъде. Мале, вижте това! Сега вече си имаме малка армия от тях, както виждате. Намерихме истински дракони навсякъде. Но това не беше краят. Когато стигнах до следващото заграждение, видях още един и беше доста по-голям. Не мога да повярвам. Плащоносен гущер за $1500. Винаги съм искал такъв. Ако си спомняте, опитах да купя такъв във видеото за тъмната мрежа, но ме измамиха.
Да открия такъв в изоставения зоомагазин е лудост. О, боже, огромен е! Вижте колко е голям! Знам, че тези същества понякога са агресивни и се надявам да не ме охапе. Хайде, приятелю, просто се опитвам да те спася. Ето, леко и внимателно. О, боже хора, това е огромен плъщоносен гущер. Най-големият, който съм виждал. На пръв поглед този гущер изглежда здрав, но явно има счупен гръб, което обяснява защо не се опита да избяга. Толкова е тъжно, хора. Не знам, може би ще трябва да го заведем при ветеринар, но поне е жив, което е добър знак. Това може би е любимото ми животно, което сме намерили до тук. Не мога да повярвам, че имаме домашен плъщоносен гущер и е огромен. Нека го сложим внимателно в контейнера. О боже, едва се побира. Хора, този гущер е гигант. Добре, нека продължим. Кой знае какво още ще намерим? Изглежда, че почти разгледахме този раздел на зоомагазина, но още има много животни. Трябва да побързаме. О боже, мисля, че тук има раци и отшелници. Вижте, толкова е яко. О, скриват се в черупките си. Хайде, приятелчета, просто се опитвам да ви спася. Има 1, 2 и 3. Има и куп празни черупки вътре. Не знам дали някои са умрели или просто има допълнителни черупки, но така или иначе спасихме 3 рака учелника. Сложих ги в един съд и продължих, а нещата станаха още по-диви. Вижте, има малка дървесна жаба, седяща на листото. Претърсвах около 10 минути и нищо не видях. Това показва отличната му маскировка. Сега въпросът е каква дървесна жаба е? О, хванах я! Няма начин, хора! Това червеноока дървесна жаба ли е? Има червени очи, така че би било логично, но вижте колко е цветна сега. Когато седеше на листото, беше изцяло зелена. Това е защитен механизъм, с който се сливат с околната среда докато спят, но будни изглеждат различно. Вижте ярките цветове. Страхотно откритие! И това не беше всичко. След това забелязах по-малка маса, пълна с още животни, но имаше голям проблем. Те бяха в тези много малки чашки без храна или вода, така че просто се надявам, че са още живи. Нека започнем с този. Имаме малко гаргойл геконче за $100. Не знам колко е бил в чашката, но за щастие все още е жив. Не се тревожи, приятелче, ще ти намерим много по-добър дом. Изглежда всеки контейнер на масата съдържаше различен вид гекон, от странни по-странни. Това е още един дневен гекон. Но този е съвсем различен от първия. Добре ли си, приятелче? Тук сме, за да те спасим. Здрасти. О, не, шегуваш ли се? Какво става с тези мъртви гекони и опитите им да избягат? За щастие го проследих и сложих в контейнер, а после продължих търсенето си. Спасявах все повече гущери, включително леопардови гекони и тези, чието вид не знаех. О боже, и двата ме хапят! Защо ме хапете? Нали ви спасявам? След това попаднах на мистериозен аквариум пълен с вода. Съмнявам се, че тук има гекон. Надявам се, че каквото и да се крие вътре няма да ме ухапе. О, усещам нещо. Какво е това? О, боже мой, няма начин. Това е малко бебеш тракаща костенурка. О, вероятно не трябваше да си слагам ръцете вътре. Можеше да ми отхапе парче от пръста. Но това е супер яко. Имаме си малка штракаща костенурка. Да го сложим в този контейнер и продължим, тъй като ни остава да разгледаме повече от половината от зоомагазина. Докато минавах към следващия заграждение, видях нещо напълно неочаквано. Мили боже хора, има зайчета! Толкова са сладки! Здравейте, приятелчета! Тук сме да ви спасим! Просто да ги вдигна ли? Не разбирам от зайчета, а може и да хапят или ритат. Това не е добре. Въпреки предупредителния знак, опитах да ги вдигна, за да ги спася. Оле, о боже. Добре, да, надписът беше верен. Наистина ритат. Хванах я, малко се успокои. О, както и да е. Както и да е. Добре. Вау, Бина, но виж колко е сладка. Боже господи, толкова я обичам. Боби, какво правиш? Трябва да продължим. Съжалявам, но тя е толкова сладка. Не мога да спра да я галя. Добре, нека просто я сложим в тази кутия, защото имаме още една за хващане. Ето, миличка. Добре, ето втората. Кротка ли си? О боже. Хора, трябва да ги задържим. Толкова са сладки и ми е жал за тях. Нямат храна и вода, не миришат добре, но са живи. Това е най-важното. Ще им осигурим много по-добри домове. Това до сега бяха най-сладките животни, които открихме, но по-късно във видеото ще намерим нещо дори още по-сладко. Първо, нека проверим касовия апарат за пари. Хайде, знаете, че трябва да го направя. Покажи ми парите. О, $20.
Вау, това е страхотно! Ами, какво ще кажеш за буркана за бакшиш? Шегуваш ли се? Едно пени? Това е абсурдно. Чакай малко. Забрави пенито. Какво е това? Хора, има някакъв вид заграждение тук на плота, но не виждам нищо. И причината да не виждам нищо е, че животното вътре е майстор на прикритието. Чакайте малко. Мисля, че го виждам. Това е богомолка. Било е пред очите ми през цялото време. Толкова яко. Изглежда като клонче. Мисля, че това е най-голямата богомолка, която съм виждал. Това ли е първото насекомо във видеото? Дори да е така, няма да е последното, защото виждам голям надпис, който гласи насекоми. Определено не искам да отида там. Но колкото и да мразя насекомите, трябваше да ги спася. Затова се изправих срещу страховете си и започнах да търся. Добре, изглежда имаме куп брашнени червеи. Това не е толкова страшно. Това е просто храна за животни. Да видим какво още имаме. О, добре, не, приключих. Какво по дяволите е това? Мисля, че е стоножка, но това е най-голямата стоножка, която съм виждал. Чакайте малко. $350 ли пише тук? Съжалявам, но кой би дал $350 за стоножка? Колкото и страшно да беше, не знаех, че тази стоножка е сред най-отровните видове в света. Добре, нека внимателно отворим капака. Много съм притеснен. О, не, това не е добре, хора. Имаме огромна стоножка, която тича из магазина. Какво по дяволите да правя? Бързо грабнах мрежа и я подгоних. И точно тук осъзнах колко голяма е тази стоножка. О, човече, тя дори не се побира в мрежата. Добре, хванах я. О, боже. Добре, къде е контейнерът? Влизай вътре. Влизай в чашата. Добре, готово. Беше напрегнато. Съгласни сме, че отварянето на капака не беше добра идея. Не знам защо го направих. Реших просто да я оставя, защото имаше още толкова много контейнери и боболечките щяха да стават още по-луди. Имаме още един голям контейнер, който ме притеснява. О, боже! Това е огромен скорпион! Виж само жилото му! Това трябва да е най-големият скорпион, който съм виждал. Дори не знаех, могат да стават толкова големи. Знаете ли, не ме е толкова страх от него, колкото от стоножката. Да го хвана ли или е лоша идея? Да, вероятно беше лоша идея, но си сложих ръкавици и внимателно го вдигнах. Добре, ще призная, малко е по-страшно, когато ходи по ръката ми. О, не. Добре, в момента се катери по ръкава ми. Това не е добре. Какво да правя сега? Наистина започвам да се паникьосвам. Къде е мрежата? Къде е мрежата? Махай се от мен! О, боже, ще ме ужили! Защо го правя това? Добре, готово. О, боже, почти получих инфаркт. Това беше толкова страшно. Добре, знаете ли какво? Просто трябва да го сложим в контейнера. Върнах го в кутията и продължих. Имаше още няколко по-малки контейнера. Нека видим този. О, боже, това е тарантула! О, не, опитва се да избяга. Това не е добре. Защо контейнерите са без капаци? Щом няма капаци, ще се наложи да прехвърлим всички тези боболечки в контейнерите. Затова трябва много да внимаваме. О, не! Съжалявам, човече! Мразя боболечки! Не мога! Защо ме караш да го правя? Влез в контейнера! Опитваме да те спасим! Мисля, че ще стане. Хора, вече не се шегувам. Мисля, че ще получа инфаркт, а имаме още много за прехвърляне. Отворих следващия контейнер и видях още едно недоволно насекомо. Внимавай, пръска киселина. Да, правилно ме чухте. Тази боболечка ме напръска с киселина. Нарича се вангарун. Знам, защото купихме такава за видеото с опасните животни. Но тогава не ме напръска. Сигурно трябва да си взема слънчеви очила, защото ако тази киселина попадне в очите ми, мога да ослепея. С очилата си успях внимателно да извадя вангаруна от терариума му. Ако видите това наистина дълго жило там, точно оттам излиза киселината. Не бива да го насочвам към Хелън. Извинявай, пак го направи. О, боже, усещам миризмата му. Буквално на белина. Нека го сложим в контейнера преди да стане зле. После отворих още няколко контейнера и намерих още скорпиони, включително един огромен. После видях нещо още по-страшно. Какво е това, хора? Нямам идея какъв паяк е, но не изглежда дружелюбен. О, не, опитва се да избяга. Моля те, просто влез в контейнера. Добре, готово. Вау, това беше много по-лесно, отколкото си мислех. Ако знаете какъв паяк е това, моля напишете в коментарите отдолу. Ако е много отровен, няма да го държа. Контейнерите се натрупваха бързо и ми останаха само няколко насекоми. Още един скорпион.
Защо има толкова много тук хора? Това е абсурдно. Доста съм сигурен, че това е още един черен горски скорпион. Но всъщност там долу виждам и някои, които изглеждат напълно различно. Скоро ще стигнем до тях, но първо трябва да прегледаме още няколко контейнера. 3, 2, 1... О, боже, не мога да повярвам! Още тарантули! Точно това исках! Човече, тези са и доста големи хора. Това е толкова страшно. О, движи се. Добре, не прави това. Не прави това. Върми се вътре. О, боже, добре. О, не, бият се. О, не, бият се. О, боже, хора, това не е добре. Разделете се вие двамата. Разделете се! Добре, така. Добре, вие двамата се разделете. Определено не очаквах днес да разтървавам тарантули, но за щастие всички са добре. Просто ще ги преместя в контейнер и ще продължим. Остана ни само още един рафт за изследване, в който имаше още скорпиони, включително тези, които са доста по-малки, но също толкова агресивни. Но намерихме и още тарантули, включително и най-голямата от всички. Леле, вижте колко е голяма! Мексиканска червенокрака тарантула. Дори не бях чувал за такава. Уау, вижте цветовете му! Мразя паяци, но този изглежда готин. О, не! Спри! Не! Мята косъмчета по мен! Окей, вече не е готин. Успяхме да спасим общо 14 чантави насекоми, които почти ми причиниха инфаркт. За щастие, следващия терариум без далеч по-малко страшни животни. И говоря за аксолотли, както виждате, има табела, на която пише, че ги продават за $50. До него има голям аквариум пълен с различни видове аксолотли. Нека взема мрежа и да видим колко ще спасим. Преди това забелязах, че тук има куп рекламни стоки. Имат тениски, имат шапки. Това е много яко. Това новият мърч на Bass Fishing Productions ли е? Той няма да излезе до 1 юни в Bass Fishing Productions Shop. Как са го взели? Тук-що го сложи там. Не съм. Добре, да, аз го сложих. Но просто исках да ви кажа, че пускаме нов мърч, нови дизайни, нови материали и да, наистина съм развълнуван. Имаме тениски с аксолотъл, имаме свичъри, имаме чисто нови шапки и още куп други готини неща. Ако искате да подкрепите канала, отидете на basefishingproductions.shop. Стартираме на 1 юни, така че ще се видим там. Хайде да спасим няколко аксолотъла. Още при първото загребване видях колко са много. О боже, още с първата мрежа хванахме 3. О боже, толкова са сладки. Вижте малките им крачета. Точно там има таблица, която показва какви видове аксолотъли може да има тук. Почти съм сигурен, че тези двата са просто от дивия тип, който е най-често срещаният. Но този тук почти сигурно е GFP. Те светят на тъмно. Познавам го по зелените му очи. Невероятно е. Сложих ги в кофата и загребах още веднъж. И веднага хванах нещо друго. Имаме още един, но този е албинос. Вау! А този е доста по-голям, хора. Това е толкова яко. Въпреки това забелязвам сериозен проблем. На много от тези аксолотли краката са им отхапани. За щастие краката им израстват отново, но това вероятно е защото дълго не са били хралени и са започнали да се ядат един друг, което не е добре. Тъжно е, но сме тук за да помогнем. Нека сложим този в кофата при другите и да хванем още няколко. След това започнах да намирам аксолотли навсякъде, както обикновени, така и още албиноси. Но после хванах един от най-редките аксолотли, които съществуват. Не мога да повярвам, хора. Мисля, че току-що хванахме златен аксолотъл. Вижте цветовете му! Много яко! До сега сме намирали само няколко такива, но този е най-големият. Все още има много аксолотли тук. И очевидно не им остава много време, затова трябва да побързаме. Бавно, но сигурно улавях все повече аксолотли и дори идентифицирах още няколко вида на таблицата. Този е изцяло бял, но не е с червени като албиносите. Вместо това са черни. Мисля, че е левцистичен аксолотъл. Не знам. Честно казано, има прекалено много видове аксолотли. Този е готин и току-що го спасихме. В аквариума имаше само един аксолотъл. Затова го преместих при другите в кофата. После продължих да разглеждам зоомагазина. Не знам дали сте забелязали, но има голям надпис "Земноводни" на стената. Подсказка какво ще намерим. О, вече виждам нещо тук. Някакъв вид жаба, но е албинос. Мисля, че е жаба бик, но не съм виждал албинос от този вид. Дори не знаех, че такива съществуват, така че това трябва да е изключително рядко. Човече, той е наистина много слаб. Не се знае кога за последно е ял. Буквално е чудо, че още е жив. Мисля, че трябва да го сложим в контейнер, защото виждам още няколко там.
Докато претърсвах терариума, намерих още 2 албиносни жаби бик, така че спасихме 3. След като ги сложих в контейнера, продължих до следващия аквариум, за да видя какво има там. О, мисля, че намерих нещо. Малка бебе жаба Пипа. Не знам дали знаете, но тези жаби приличат на извънземни. А най-необичайното е, когато имат бебета, те изпълзяват от гърбовете им. Да, гадничко е, но е голямо откритие. Честно, не знам дали е живо, не мърда. Здрасти! О, тръгна! О, боже мой! Разглеждах зоомагазина, когато видях едно от най-лудите животни до сега. О, още едно животно! Какво е това, хора? Оу! Боже, набуде ме! Каквото и да е това, е наистина остро. О, ето го! Оу! О, боже, това много боли! Чакайте, това таралеж ли е? Вижте лицето му, хора! Почти съм сигурен, че е таралеж. Зайчетата бяха сладки, но този може да е още по-сладък. Това е може би най-лудото нещо, което сме намирали до сега. Но все още имаме няколко други клетки, през които трябва да минем. А животните ще стават още по-диви. Хайде да го сложим в кутията и да продължим. Вижте, имаме огромна костенурка. Толкова ми е мъчно за него. Той е в малък съд, с малко храна и вода, но е тежък. Това е най-голямата костенурка, която сме намирали в канала, но не съм на 100% сигурен какъв вид е. Ако знаете, коментирайте отдолу. След като спасих костенурка, отворих нова кутия и намерих още повече. Добре, нека оставим тази, защото има още една кутия с куп бебета вътре. Имаме едно тук. Как си, малък приятелю? Имаме и второ тук. Виж колко е мъничко. Тези тук са различен вид от първата. Това е червенокрака костенурка, а малкото е сулкатска костенурка. Сега, въпреки че този е наистина малък в момента, те всъщност могат да станат над 90 кг и да живеят до 80 години. Това е направо невероятно, като се замислиш. Колкото и да беше готино, трябваше да продължим. Оставаше само още едно заграждение. А вътре са най-големите и най-страшни животни до сега. Много съм нервен, хора. Още откакто видях стикерите на Пипа и се ужасявам от този момент. Но нека просто да приключваме с това. Нека ги отворим и видим какво има. Понеже съм почти сигурен, че има змии, сложих ръкавици и бавно отворих първата клетка. О боже, теорията ми се потвърди. Това е огромна змия и изглежда недоволна. Не ме харесва. О боже, лицето й е точно тук. Явно ще опитам да я хвана, хора. Надявам се тези ръкавици да са достатъчно здрави, за да спрат ухапването. Добре, хванах го! О боже мой, той е силен! Хайде, приятелю, просто се опитваме да те спасим! Това нещо е наистина огромно. Просто не спира! Добре, внимавай, Хелън, внимавай! О боже, хора, това не е готино. Не обичам змии, а тази е наистина огромна. Поне още не се е опитал да ме ухапе. Това е добре. О, Хелън май иска да те ухапе. Добре, спри. Не ми трябваше това. Хора, изчакайте. Това не е обикновена змия. Ако погледнете внимателно, той буквално свети в цветовете на дъгата. Никога не съм виждал нещо такова. Добре, Пич, в момента се приближаваш прекалено много до лицето ми. Добре, знаеш ли какво? Мисля, че трябва да го сложим в контейнер преди да ме охапе. Това беше откачено. Това е змия чудовище. Хванахме една. Мисля, че ни остават още 3. Изглежда, че тези са доста по-големи. О, да. Не. Добре, приключихме. Тази змия е около 3 метра. И защо се казва Фенг? Това няма как да е на добре. Знаете ли, хора, трябва да го спасим. Не можем да го оставим. Дано не ме охапе. Змията беше огромна и много тежка. Така че няма да е лесно да го хвалям. Добре, може и да греша, но изглежда, че иска да ме ухапе. О боже! О боже! Отказвам се. Край! Боби, спри да се държиш като бебе. Трябва да го спасиш. Добре, Фенг, идвам. Вече не ме е страх от теб. Той гледа настрани. Сега е шансът ми. Хванах го. Хайде, Фенг, идваш с мен. Ще те спасим. О, не, пак ме е страх. Добре, Фенг, окей сме, нали? Мисля, че разбра, че го спасих. Тази змия е огромна. Трябва да е поне 1,80 м. Когато държа големи змии, не изглеждат толкова големи, защото съм 1,88 м. Хора, тази змия е дълга колкото мен. Отива към лицето ми. Ще я сложа в хладилната кутия. Влизай вътре. Мисля, че не мога да го правя повече.
Остават 2 терариума за проверка, затова продължаваме. Внимателно отворих следващия и веднага видях най-голямата змия досега. Майко мила, имаме още една огромна змия. Не мога да преценя колко е голяма, защото е свита въгъла, но определено ме е малка. Борих се с змията няколко минути. Извадих я и беше по-голяма, отколкото очаквах. О боже, хванах я! Това е ужасно голямо, много по-голямо от другата. Внимавай, Хелън, гледате. Поне не се опитва да ме ухапе, но като другите змии се увива здраво около ръката ми и губя контрол над нея. Не мисля, че осъзнавате колко голяма е тази змия, защото е увита около ръката ми. Мисля, че ако я сложим на пода и аз легна до нея, ще видите колко е дълга наистина. След това ни остана само още едно терариумче за разглеждане. Честно казано, мислех, че ще намерим някаква 6-метрова анаконда, но за щастие тази змия беше доста по-малка. О, боже! Никога не съм виждал такава змия! Опашката и главата изглеждат еднакво. Не мога да разбера на къде е главата й. Вижте я! В момента просто се свива на топка и прилича на акото на Аполо. Това е лудост! Сега оглеждам зоомагазина. Прегледахме всяко ограждение и сме спасили вероятно над 100 животни. Но сега, истинският въпрос е, кои животни да задържа като свои домашни любимци и кои да дам на други? Съжалявам, но не мога да се грижа за всички тези животни. Споделете мнението си в коментарите. Ако искате да осиновите някой от тези животни, последвайте ме в Instagram и ми пишете. Благодаря ви, че гледахте видеото. Оставете лайк и ще се видим следващия път. Мир!